това ми беше рейтването. Да, айде чао. Между другото, не знаех, че не се чува, така че извинявайте. Сега проверих видеото, защото да. И не видях до видеото накрая, защото веднага разбрах, че не се чувам, така че не знам дали е било до края, където съм рейтвала, така че чао.